Пълнозърнест хляб със семена. Красив и толкова ароматен и все още топъл. Виждате ли парата? Хайде, нека го направим. Започваме с различни семена. Изберете тези, които са ви любими. Запичаме и заливаме с вода. После идва брашното от София Мел. Този път ще е пълнозърнесто. Отмервам на око в купата, добавям сол, правя кладенче, после топла вода, мед и мая, която е инстантна, видяхте. Семената, зехтин и замесвам меко тесто на плода. Ето го, готово е. Трябва да почине, докато отвои обема си, поне час. И сега съвсем леко го дооформям, без да изкарвам въздуха от него. Премествам в тава, намазвам с вода и отгоре още семена. За разкош. Пак трябва да почине. Дупча или по-скоро режа с ножица и пека. Ето го готовия хляб. Как ухае само, ако знаете. Вижте го колко е красив. Толкова е вкусен, че дори така, намазан с масло и поръсен с сол, е жесток. Направете си го!